Франкенщайн. Историята започва в най-страшното място – гимназията ни. И така научните неща стават по... научни неща. Край. Уха, тренер Карлсън е зле като учител. Е, наш проблем. Ние се записахме за клас по научни неща. Пола, Франи, елате. Май говори на нас. Пак се провалихте на теста. Съжалявам за мазните петна. Използвах листовете за подложки. Защото съм джентълмен. Е, утре сме в научната лаборатория. Ако се провалите, повтаряте класа. О, не. Не можем да се провалим. Какво ще правим? Не знам. Но Пейдж знаеше. Тя имаше тайна, която не беше казала на Франки и нямаше да сподели. В мазето създавам хора от трупове и мозъци. О, знам. Не те съдя. Така. Ще те превърна в супер умен учен, като разменя мозъка ти! И двете ще минем теста. Идеи? Чакай, искаш да извадиш мозъка ми? Може ли после сладолет? Да. Дадено. О, ти сериозно се смяташ за лудочен? Да, да кажем, че е повече от хоби. Сядай на стола. Учителю Пейдж, ходих до магазина за мозъци. Носи този мозък на супер умен учен. Извинявай, забравих да махна шините. Благодаря, Бигор. Какво ти е на гърба? О, докато помпах с гирите, сигурно съм претоварил едното рамо. Както затова, винаги, историите на Бърни досъдиха на всички. А Пейдж прикачи Франки към мозъка, който Бърни бе купил. Е, Франки, готова ли си да станеш супер лабораторен другар? Да. Пази се, интернет. Ще запомня всичките си важни пароли. Жива е! Жива е! Внимание! Франкенщайн! Вече е умна като Айнщайн, но си е Франки, да. Защо ръмжиш? Защо тя ръмжи? Бигур, какво си сторил? Добре, добре. Мозъкът на суперумния учен не беше с намаление. Затова купих чудовищен мозък, а срещуто купих това сладко дистанционно. Какво управлява? Нямам идея. Супер! Най-добрата ми приятелка е чудовище! Какво ще прави утре по науки с такъв лабораторен партньор? Извинявай, какво? Магазинът за мозъци бе затворен нощем и Пейдж нямаше друг избор, освен да учи за часа и да представи Франкенщайн за свой партньор. Така, разтворите са смесени, pH-то е стабилно, трябва да стане. Моля те, не избухвай, моля те, не избухвай. О, получи се! Дори не избухна! Тренер Карлсън, оценките! Добре, това изглежда нормално. Двете минавате теста. Ура! Чакай! Тя защо е зелена? Ами, тя яде развалени яйца за закуска. Нали, Франки? Ей, тя обикновено не ръмжи така. Аз знам какво става тук. Класически случай на опитай да направиш партньора си умен, но случайно го превърни в зелено чудовище. Какво? Не! Там ли си, Франи? Убедително. Но ще следя вас двете като ястреб. И ако видя доказателства, че е чудовище, пропадате. Пейдж знаеше, че трябва цял ден да представя Франкенщайн за обикновена ученичка. Ето, две деца седят до шкафчетата си. Да не си тренирала! О, благодаря! Ще се радвам да ми носиш учебниците. В наши дни децата така носят учебниците.
Пейдж знаеше, че трябва да снимат клип на Bizarre Dwarf и всичко да изглежда нормално. Здравейте, аз съм Пейдж. Да, ти си Франки, а ние сме Bizarre Dwarf. Хей, Франки, да си чувала за новия танц, който всички обсъждат? Точно така, нарича се Чудовището. Да танцуваме! Ей, не яш камерата, не! Това, не, скъпа е! Ела! Клипът им спечели време, но Пейдж знаеше, че трябва бързо да върне старата Франки, за да не се провалят. Бигор, нямаме много време, защо се бавиш? Не мога да различа кое е мозък и кое е спагети. Спагети. Момичета, исках да се извиня, че не повярвах на историята ви и направих тази съжалявам торта. Хей! Това да не е машина за размяна на мозъци? Не може да ни скъсате, ако нямате улики. Бигор, ръчката! Дадено! Ти си ужасен! Разкарай се! Не! Франки? О, не! Още е чудовище! Не, получи се! От гърба ми е! Този стол ме убива! Тя пак е Франки! Тя пак е Франки! Чакай, къде е треньорът? Тренер Карлсън е чудовище! Е, поне минахме класа. Чакай, ако мозъкът на звяра е от тренера, а аз си върнах моя, къде е мозъкът на тренера? Явно сега съм торта! Е, по-добре от учител! Супер! Тортичка! Това е вкусно! Опа!